С Великотърновски университет Свети Кирил и Методий имате шанс да направите по-добрия избор. Древна школа за модерни хора. Факултетът по изобразително изкуство има дългогодишни традиции. Над 300 студенти се обучават в ателиетата на факултета по бакалавърски и магистърски програми. В специалностите изящни изкуства, живопис, графика, скулптура, стенопис и графичен дизайн и визуални комуникации, обучението осигурява многостранна подготовка в духа на съвременните естетически изисквания. В унисон с променящите се тенденции в националното и световно изкуство, студентите развиват своята индивидуална способност и интереси. Учебната база на факултета е модерна и самостоятелна. В централния корпус са ателиетата по живопис, рисуване, графика, стенопис и графичен дизайн, лекционни зали, изложбена зала, методични кабинети, компютърни зали и лаборатории по висок и дълбок печат, витраж, мозайка и фреско. В корпус скулптура се намират специализираните ателиета по скулптура, рисуване, гипсолеене, каменоделие и дървопластика, работилница за металообработване. Оборудването дава възможност за работа с основните скулптурни материали и осигурява модерно обучение. Великотърновският университет е водещ, търсещ, утвърден.